Здравейте, аз съм Мария или просто Мимето. Сега знам, че по света има много мимета, както има и много магарита. Но не всеки Марко е магарин, нали? Или май беше обратното. Всъщност няма значение, защото аз няма да ви разказвам за магарета нито за себе си, а за едно друго миме, живяло в едно друго време. Пък, знае ли човек, може и днес да има такива мимета. И така, днес ние, децата от детската арт-работилница към училище Христо Ботев в Страсбург, ще ви представим драматизацията по произведението на писателя Асен Босев. Мимето. Колеги, да започваме! Първа сцена – Мими в детската градина. Имат си мама и татко дете. И за детето се грижат сете. Гледат го сякаш е цвете в саксия. Всички понасят мутената псия. Слага му баба в устенцата хляба. Таткото млякото, супата мама. Глезят го всичките. Обич голяма! Мими се мръщи, потрапва, пищи. Супа не искам, разбираш ли ти? Мамина Мими, що искаш? Кажи ми. Искам бисквити, ала шоколадови. Сладки, каквито ми дадоха Владови. Мажо, бисквити иди да ми сичи. Татко излиза набързо по Лиза. Носи кутия с бисквити, обаче не точно тия и Мимето плаче. Не, тези неща, направете ми крем. Крем ли? Щом искаш и крем ще дадем. Мажо, изцелиеца ми купи. Мамина Мими, сега подарки. Мими се влезе, но радват се те. Мими разлезе момче до рете. Втора сцена – Мими първокласница. Радост очакват голяма заслава. Мимито им първокласница става. Да, първокласница. Да, на първокласница Сена и Теса. Всички се роди на тази принцеса. Има ли Мими домашни задачи? Има и свита добри помагачи. Своята работа tako да ляже. Сина танцира на нещи зарязва. Прави на Мимето ново огледало. Старото вече било вертяло. Мама лицето на Мимито мие. Бабата внучето си иска дни. Грижи за Мимето колкото щеш. Мими, учи си да го растеш. Трета сцена – Мими тинейджърка. Ти случайно, че днеска сама е. Ала вечер бутал Мими се мае. С скални обувки лежи на чаршаф. Как ще се мъчи яйца да вари, хляб да нареже е трудно дори. Но се усмихва щастливия миг. Баба се връща, тя смеща визник. Бабо, къде си се влачила, ма? Обеда как ще приготвя сама? Баба слугува, ами Мимето ми яде. Бабо, водица! И Тя и даде. Връща се мама. Тревога Голяма! Мамо, копчето я ми заши. Дай ми престилката и ме се реши. Идвай, татко, нареждам му кратко. Хайде, обувките ми почисти. Иначе, татко, защо си ми ти? Ляга по гръб на кушетката Мимето, а се залагаме за работа тримата. Тъй се минават години наред.
стават на призите нейни вещета. Искам на бар да отида. Иди! Но в бара с цигара ще бъда. Бъди! Да, искам да пуша и вадка да пия. Олеле Боже, какво свършва мъчя? Искам без вас да вървя на море. Щом настояваш, тогава добре. Ех, а на плажа ще бъда с Гого. Хайде стига де. Не стана ли много? Молим те, Мими, само не го. Четвърта сцена. Мими след училище. Мими израсна девойка прекрасна, нежна, кокетна и шик издокарана. Само, че с работа всякаква скарана. Моята Мими е Мими. Ето, в мазето се захина. Как да отида в мазе с маникюр? Слушай, момиче, свани се за работа. Нека се хване за работа бабата. Чу няма от гледате. Майче в саксията преволя сте. Дайте на Мими разкош, развлечение, но не мъчете я с труд и учение. Мими с труда не желая приятелство. Принц по ръцете за нейно сиятелство. Край! В нашето училище забавно живееме си ние много славно. Диктовки, тестове, уроци за всички малки мушмуроци. Диктовки, тестове, уроци за всички малки мушмуроци. Момичета, момчета с таланти, родени за артисти, музиканти. Ще учим, ще се радваме и смеем, и нови хоризонти ще владеем. Ще учим, ще се радваме и смеем, и нови хоризонти ще владеем. Небето синьо, плажът и морето, Балканът, розите, полето. България ще носим в сърцата, където и да бъдем на земята. България ще носим в сърцата, където и да бъдем на земята. България ще носим в сърцата, където и да бъдем на